Аз съм Лейзър, с мен е Митака и днес ще снимаме клипове на Майнкрафт. Яш нещо, ще умреш, бе? Да, ще. Едно сърце. Сега ще сложи една пържола да изядеш. Пайса, бе! Аз взех пробвам да правим. Къде ще я сложи? Не, трябва да я спича. Ма не са от печката, че ще запие Аз един. не съм в печката. Аз съм тук. На мен си ми е бурнал. Вземи я от фурната. И отиде да работиш. Сега ще ти дам 9 айран. Окей. И искам да си направя или кирка, или Меч. не. Броница. Имаме фурна. Кому да казвам? Да, ти неща да си правиш неща. Да, ти неща да си правиш неща. Още това колко е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ей, айде да си направим един нагръмник. Един нагръмник. Какво е? Ей това. 8 айрон. Не знам. Защита начало. Аз му си направя. То е. Не, нагръмника е най-добре. Да, наистина. Его най-го. Ето. Да, видял. Прави си. Прави си. И отиде да копаш айрон. И дай. Нямам наука. И аз нали ти дах пържола? Да, изядах я. Да давам ли община? Да, наистина. Мони, добре. Другата е за мен. Аз не че съм нацепен. Скръфвам, ай. Мен никой не ма докосна. Взема. Добре, бе, взимай я. Аз сега си правя пържола. Чакай, ма да тръгнем заедно. Добре. Да се защитаме, а? Аз ще ги цепа, ти ще бягаш. Аз ще бягам, да. Да. Единия ще копа, другия ще го охранява. Аз ще охранявам по. Защото аз най-добре се бива. Ай. Давай. Къде е айрена? Води му при тук. него. Уха! Как си нацепи, темич копай. Чакай. Какво ще да мини през мен? Тук копах, намерих още. Прилеп, няма нищо да ти направи. Давай, копай по-бързо. Ако имам вещица, няма да те спася. Виж го ти. Уха, чакам, ако там има много айрон. Ами так, тук има вещици. Пропусна айрено е. Къде е? Ще го ти? Май видях. Тук айрон. Да знаят. Ми так, по-бързай. Отпащаш обед. Да няма зомбите много. Защото има спауни на зомбите, тъй че... Скелет, фак! Пай са ми так, бягай! Чакай, той така. Да го и двамата да... Чакай, не. Чакай, какво ще направя? Той трябва да мини от тук. Дай го набием. Съм блесна. Аре, ела, взели това айрон? Чакай, айрон. Какво цели, бе? Ти? Не знаех. Не. От другия край! Аз вземам. И так, подкрепление ще ми трябва. Окей, само че ми бъгна. Изгоних го. Дай да го... Те са два. Чакай, аз ще го трепа. Чакай, аз ще ги взема. Ти, много работи имаш то скелето, е. Бягай. Тук има още айрон, чакай. Ето, тук сложих едно парче айрон, няма нищо. Къде го служи, бе? Имаш ли каблстоун нещо? Чакай. Това е айрон, ще го взема. Не дей, аз го ставих нарочно. Що нарочно? Защото нямаме с какво да спрем зомбите там, къде Аз имам. Им сложи нещо, дай материали. Направи нещо като крепост. Като защита. Да не може да ни атакнат. Това ще служа. А ти знаеш как се върнем? Да. Не, ние сме на спауна почти. Брат, има някъде тук зомбита. Ми так идвай по-бързо. Защото чул зомбита навсякъде. Ако искаш е тук си... Ми так пак, ще дойде за тебе има паяк. Не са ли? Да. Ама той е от другия край, той не прави нищо. Да седи там. Ако искаш е... Фъля ми айрана да хода да таковам. Добре. Фъли ми айрана аз да хода да таковам.
Къци, хвале. Хвали ли го? Не. Що? Аз ти го... Значи аз имам 13 айрон в мен. Делено на 2 ни става. Един айрон ще запазим. Ще го оставим. Чуле? Ти колко сърца кръв имаш? Макс. Аз имам Чакай, 4,5. имаш ли дървета? Йок. Моля да сложиш дървета. Чакай, не дей слагай дърветата. Дай ми айрона на едно друго. Дай ми, сложи айрона в честа всички. Айрон, окей. Що не го задържиш? Не знам. Така, добре. Сега да го взема, да го правя. Ще ми дай такова, дай. Сложих си нужните. Ще ми... Она го взех и на го служи 10. Ще ми трябва за айрона. Ако искаш, сега ще отида за един айрон. Отида търси неща, материали. Аз да дойда ли да те паза? Не. Ако такова ще дойда с айрон мечове. И ти... Не дей. Броня ли проща? Колко айрон си видях. Само за едно дойдех. Обаче аз ще реша да У си... мен имам 6 айрон. Дървета им... Чакай, не ми трябва дървета. Обаче аз ще направя един меч. Иш ли на тебе? Айрон ли бе? Да. Мен от моите ни пипай. Няма да правя на никой. Това има 4 айрон. У 6 на човек още какво трябва да взема. Окей, 6 имам айрон. Слагай ги. О, вече, нали, от 14. Чакай, по-ще ги сметим. Това май мързило. Иди за дървета, убий го. Бе, той избяга. Ще ни види, затворя тук-то. Няма с какво? Боже, кала. Копай малко. Аз отворих другото. Да, започвай. Чакай. Остай. Да, той избяга. Или знаеш, какво трябва да го запушим после? Щупата, ако е деня. Чупя. Аз имам нещо ми так, трябва да излеждаш, направиш лекла, после ще излем, чули? Вземем айрона. Много съжалявам, но... Честно ми звъна. Кой искаше да ми так? Ми так, ма те ще излизам, не ми се излиза. Сега правя клип на Майнкрафт. И ще го пращам. Roblox на игра, където Дичайката. тебе игра безплатно. Аз не съм играл друга, само дичайката игра. Там на игра Какво за нея? как се казва? Хотел Елеп Хант. Ай, чао. Сега ми се обадише. Не да хваня се. Не бе, съжалявам. Много съжалявам, но трябваше да звънна. Беше му важно съобщението. По-скоро въпросът да е. И да разделяме по 10 човек, по 10 айра на човек. Окей. Кой аз? В съндък слагай. Идвай вънка да
Чакай, ела зад мен. Що е? Вау, това ли ни е врата вече? Вече да. Какво ще се разправим? И аз имам 20 кама. Седай, ма. Чакай малко. Ако искаш после да вземем малко дърва. Колко е хубаво тук. Не са поле, виж колко е равно. Не е равно. Ама, не действа това. Няма какво искам. Овца убия. Ого, как се изчаква. Фъляй! Неща, материали. Окей. Ти чупи. Аз фърлям камъни. Вземи го. Ти убивай. Ма гледаш. Убили? Да. Отивам за още една виждам. Тази овца се учи много бяга. Добре, трябва ми още една овца. Ще убия едно прасе за... Чакай. Чакай, къде си? За храна? Ще ми дадеш после на мен малко храна? Аз взех му само едно. Имам 3 чакове. Ще ми дадеш на мен... Моля да ми дадеш на мен две? Да, две. Къщи като отидем. Чакай, ела. Колко вълни имаш? Имам 2, трябва ми още една овца. Ела. Няма къде. Следвай ме просто. Чакай малко. Видях една овца. Човек, събери ми. Роза, колко овце на там. Наистина ли? Много. Глей, 3 са. И едно прасе. 3 пържоли. Човек, намерих ни уния другия дом. Ето го. Сега къде ни е другия? Втория дом. Аз не си. Всеки си пази пържолите. Аз ще ти дам някоя. Гледай тази овца, гледай как ще убия. Не идвай само при мен, искам да си убия нещата. Аз имам 3 от овце и едно прашешко, вече имам 4 от прасе. На мен овцата ми даде 2 от прасе. 2 от овце, 2 от овца. И тая имам 4. Аз търся помъни. Аз знам къде е. Да, В която дупка влезеш там къде. Това не е майтап. Дами и господа, това ще е всичко за клип. Довиждане!